И здравейте всички, аз съм Лео Тор ВГ. И отново започвам с някаква клипа. Тере, играя Шако Джунгъл, защото една мръсна банка за гланц матролна и реши да ми бани Дианата. Банка за гланци, викаме хора вече, не знаете. What the fuck? Дяволе, трябваше да имам апе. Май съм се объркал маследите. Не съм. Така, време да почваме Шако. Така. Къде е банката гланц? Здрави, хареса пипа. И който е толкова добричък да ми направи интро, може да и... Ще е мой чек. Ще му направя реклама. Ще го обичам до края на нищожния му живот. Нищожния му живот? Нямаш предвид нищожния си живот. Нищожния му живот. Защото той живее само 2 години. След той. Защото никой не го обича. Защото той да каза Георги, Пенчото. Я сега ще видиш коя. Грозен син хамак. Ще играем Шако АД Крит. С Диана Масери Джунгъл. Не знам ако съм с Диана Масери Джунгъл. Просто така ми помня да го играя. Бъдете ме разберете. Си грозна жаба, ти си грозна. Грозна от тебе няма. Това ме напомня за един виц. Вица, Иван Петър и Пенчо отишли на война и умрели от запек. Ама момито да иба. То се ясу и би мамито на всичко. Сега ще сврах, сега съм тук. Яш. Умря. Яш не ми се обясня, яш. Сега време да гакнем на... Умре. Момито да иба. Сега отивам на контра джунгля. Джак ще се срещнем и си говорим. За пекса. За кекса. Но Джак сме много страстни, ви знаете ли? Като се фаним, направо почва да крещи. Ви не знаете, защото Джак не знае, че спал с мене. Защото Джак си иска да пазим тайна, че сме спали. Заедно. Това е много леко. Много вика. Атрокс, браво, моето момиче. Вечер спа с тебе. Ще доверя на Джакс, моята жена. Пато много я обичам. Искам да се женя за нея, ама тя не иска, не знам защо. Много обича да го пахам от себе. Не знам защо се правя на интересен, пък не съм. Дами и господа, знаете ли как наричам пасива на Лабланка? Пасива на Садера. На банката за гланц ли? Да. Банка за гланц? Да. Гаден Атрокс. Чак да го късна. Старак не видим, не успях да хвърля на чекийка. Реп Ясу. Така е моето мич. Вашия Ясу, вашия спасител, вашия ангел хранител. Умря от запек. Вашия тярач. Нека било 2. Банката за гланц, ти да се продава гланца. Банката за гланц си търси гланца за устни. Там където ни е работа. Добре си носа в чужите гърхове. Защото ама да ме поне мога да ма правителствата в това палене. И много го галеме, котките калеме. Търся Джакс, търся жена ми, искам да си поговорим по-женски. Пат, Яше. Яш, умре фада бе, червен камък. Ети как го настреляше, Яш. Оф! Не. Лебlanc ме игнайтна. Мръс.
Мръсен, мръсен. И така, дами и господа, разберете защо мразя бронзаци. И аз ги мразя. Мразя ги повече от Джакс. Мразя ги повече от майка си. Мразя ги повече от Тимо. Килома кота. Мразя ги повече от майка си. От Тимо. Майка си. Тя майка ми е Тимо. Какво? Черен гъби да сакаре. И който ли пред тях. Почва. Почва да пише Ренада. Хора, Да, да. Лебанк Сайос. Банката за усти! Търси се. В устата да е, ба. Защото моята приятелка, моята жена, нямаше деца, нямаше жена. Аз съм шако, момиченце. Стана невидим, ще го пъкна от допито. Ама банката за устни, за силиконови устни, тук тя наботи си още на мит. Да, между другото, новата мара от фарачката е Лебланът, не знам дали знаете. Те рето там са копирали. От мара от фарачката, ви какво знаете? Нищо не знаете. Не се ровна банка още на бот. Честно ли бе? Да. Съмнявам се, може би се реклама. Ето те, ето ме. Да почваме с чалга хитовете. Ето ме. Ще та пара и ще ти го натиска водопето. Але, кой ми има? Добре, Джими. Але, хасте. Капоркора. Чичи, джоксора. аз съм иллюминатор. Терминатор. Иллюминатор. Акумулатор. Да, бойото ми умря. Умря от запек. Джакс да умре, шофара. Заради да, бойото ми умря от запек. Няма го той. Къде си Джакс? Търся Джакс. Търся един много дет много отворено допито. Але, хасте, Ясу умира. И сега отивам да го крада. Фоксора. Але, такова Ясуа. А такова от грозния. Матро, мисля, че го късна. Матро, казваш, пиша правя. Ти искаш да помогна. Ти син камък, искаш ли, момченце? Аз ли? Не бе, жена ми Джакс. Имам нужда от услуга. Кажи. Много ли липсвата с банка за главното? Какви пари се прави силиконовото си? Просто го оставах признаци. Сериозно бе. Направо. Палатка, ясно. Палатка, яш. Как са още фарми детето? Фак. Много контрагенна, много трудно. Червен камък, ти си там, отивам на контраджангля. Трябваше тролва. Трябваше тролва АФК е. Малко так е. Що не го късва? Червен камък, добре. Си е моята момче. Аде. Горките деца са саднали. Отново.
Колко тъжно. Чакай, Направо. чувствам. Съчувстваш ли им? Ugh. Жена ми чак ма гони, ще ми прави моя задник голям. Наистина. Еми, видях го, че е 6 лева. Има едно фарм. Аз по Явно принцип съм мисля... отварил хубаво. Явно съм отворил хубаво задника. Какво прави? Жена ми червенка мък. Знаеш колко много жени има шакове, брат. Направо газе, всички ти ги отворил, а? С Лебанк е спал, с Тимо е спал. I just love me. Почвам като Джастин Бибър. Бейн, бейн, бейн. Тъс наистина ли? Тъс плаша за да ми избегне кюто. What the fuck, ще се? Да. Лебанк? Да. Нещо иска да ти намекне, иска да ти траса. Вижте само. Джакс! Жак Пепен. 30 секунди. Ще вам да помогна на Ясу да умре. Не, Атрокс, жена ми! Жена ми Атрокс умре. Отивам да му помогна да не умира повече. Жена ми Атрокс, идвам! А, тук си. Да, Атрокс, той ме жена. О, добре бе! Дай бъди ми, че ти! Дай бе, да. Ооо... Я се откая. Ще го докажеш. Как ти кажа, ще го докажеш, ще го докажеш. Ти че това на Атрокс не подготвим, значи че ме това ще подготвим. Учен те. Не друг план са так Джакс. Да. Хералт ли искаш? Моля? Хералт ли искаш? Не. Не, също да го направим. Хералт ли е? Да, бе. Що не? Ай. Аз съм от Заре, не, ако ще айде, ще му прие. Добре от Заре. Добре от Заре, бе. Я по-спокойно. Знам Хералда... Да, шак колко много жени има. И Хералда е моя жена. Да, и все пак той е лош съпруг. Събийте ли се с банката за главата? Моля? Банката за главата събийте. Искам да гледам ти, че май на 2015. Е 2016. Тя ме мрази. Много е садна. Син камък! Искам Давай. да се подваем с тебе. Я по-спокойно е. Мой отирам късно. Биха ли те, бе? О, не. Ай, кабини! О, тафу! Как му убива да тъй в устата? Извинявай. Банки на мене и тя се фиги с мъките. Върс спаси ми да бе. What the fuck, Лоринга ми оживя! Това се е случвало и преди. Не, бот, качалката ти да иба. Тя ма кой явно разбрава кой съм. Бедната Лебанк вече не знае какво да прави. О, Дрейк ли бе? Разбира се. Може да изкирал отново 3 минути. Една чува човек от 3 минути на Херал да пак да се подбираш. Ти си е твоя син. Си много на тебе. Твоето гадже е тук ти. Знам. Ти да стои ли са Аз късах с нея. Тя ме преследва. Лошия жена. Най-ги мразя такива. Тя е психопат. Трябва да се отправя малко нерви. Да, какво малък девич, е? Ще ми го късниш. Би малко малък девич, моля те. Ще го късниш.
Аз ли? Караме с тебе, да бе. Аз. Ще окъснеш ли? Би толкова да вземеш. Аз ще се скарам с Луциана тук. Той ми късва фарма. Или сте ли скарали? Мисля, че ще вземем. О, не. Треш, безфорчени Какво репа. как се хилвам? Май ще ако вече го играя повече с Дадяна мастерите. Знаеш как се хилвам? А? Айля не. Знаеш как се хилвам зарад на Диана мастерите. Браво, моето момче е Луциан! Моето момче е Велкос. Моето момче е Велкос. Где се злага тези? И затова мразим асасините. Ти! Ела да си поговорим. Ела да ти ще отворя дупите. Бегам ли? Ето ти отвори дупите. Велкос има много попала, той отваря повече от дупите. Велкос отваря устата и... И носа. Не само дупито. И дупите ми. Но дупито го отваря... Джак, ти се сърдиш къде да фарма, нали? Ето си мъртъв. Ладно. Значи се сърдиш. Том е мъртъв, значи ли се сърди. Ей, аз от твоя левел съм, ама иска да си поговорим. Айде се поговорим. Ясу и Шак. Айде, втората ми жена. Айде, айде бе, Ясу. Си говорим ли? Айде. Няма да пара не видим. Айде, говорим си вече. Айде, почваме си говорим като жена. Па само нали това, защото много мрава това, защото Фидър. По-внимателно, Жена ми, ще отворя още. Е лош Атрокс. Жена ми на Бланка Атрокс се отвори вместо мен. Жена ми Джакс, няма отварям всеки ден. Я така малко по Джакс. Тебе те отварям. Атро, какво чакаш да ми къснеш? Мръсна курва. Мръсна. Мръсница. Ще репорта да мръсница. Ти беше мръсен къс. Да, по-внимателно е. Как е смайка само? Аз ли? Да ти. Ще се сме ти чак. Я дръже, Ясу. Я строни Ясу е. Але, ук си хвана. Само парата на пана. Аз си коя. Я ще коя и умрях по сърата. Търен, заедно да направи с тебе, съжалявам, но ти няма да че отворя. Не! Жена ми, не! Не искам жена ми да отваря на друг задника. Жена ми не го отваря задници. Пара 4-1 съм, с умирали от терет, но съм много голям про. Едва не се разбира се. Аз още не съм взел луден зечо. Тя да види какво е никакъв имидж. Си сайта ли? Кое? There is much to learn. Surrender at 20. Който има Surrender at 20, може да си говорите там, да пускат най-новите новини, най-стежите. Там ще види колко съм отварял задника на Леблан. Вау. Гети ми свърчена. И тя ми свърчена бака тъпата, аз мога да вас. Аз мога да представям, че Джакс толкова ми отворих задника. Искам стенка, ама. Трябва малко да ти игорирам. Жена ми! Беше жена ми, новата ми жена! Я малко те. Късно. Аз казах късно.
Търся банката за гланц. О! Оцелиха! Дай бă! Чек от едно изех цялата кръв. Само трябва да намеря. Лебланк! О, сарендъра 20! Хора, 5 сарендъра 20! О. Да ви харесва клипа, може да се абонирате, да дадете лайк. Да кажете колко много ви влезна играта. И обича Шако, повече динамик. Благодаря, че гледахте. И да, сега пъти за вече клипа. Дайте да вече може да се абонирате, да харесате, да ме добавите, ако искате в лига. В Ел. В Ел не. Ел Ево Адекис. не играя. И да, до скоро.